Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Владимир Симеонов се интересува от това дали в бъдеще можем да видим отново състезания на писти с стръмни овални виражи, като Монца, Авос, Брукландс и така нататък. Честно казано, не мисля, че това е някаква обозрима перспектива. Аз бях на Брукландс преди, мисля, 2-3 години. Брукланд всъщност вече е един парк, това не е писта, на която изобщо могат да се провеждат състезания. На Монца съм бил десетки пъти на виражите и в крайна сметка те също няма как да се използват за друго, освен евентуално някакви снимки на някакъв ретрофилм, защото и пистата е напукана и всички изисквания, Авос също, някакви изисквания, които има към съвременните състезания и мерки за безопасност в Формула 1 и не само в Формула 1, просто няма как да позволят да се провеждат състезания на подобен тип трасета, да не говорим за гумите. Още преди Зандворт, което трябваше да се проведе миналата година, имаше страшно много полемика за това какви гуми да бъдат избрани. Пирели тогава трябваше да правят специални структури. Сега с новите по-стабилни структури на предните и на задните гуми нещата се получиха, но притесненията са огромни, а инцидентите на такъв тип трасета също са изключително опасни. Така че за добро или за лошо, мисля, че Формула 1, пак казвам и не само Формула 1, но подобен тип трасета, които на времето са били част от легендата автомобилен спорт, просто няма да видим. Или може би поне с автомобилите, които са в момента. Сега в бъдещето никой не може да прогледне и да каже дали след 10 или 15 години с някаква, кой знае каква страхотна аеродинамика и различни гуми, кой знае какво, може би да се върнем към подобен тип трасета, но вероятно ще са напълно нови, няма да са тези класически писти, които помним от миналото на автомобилния спорт. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.